Господин Додич, неприятна загуба, коментара ви за мача. Да, неприятна. Очаквали смо да домакин буде силно мотивисан и така се и случи. Разочарован сам од нашу мотивацију. Jer mi možemo podobre od ovo što je dneska bilo. Obače, domakin je pokazao silnu agresiju i kačestvo. To je gol, evrogol. Neću da komentiram i da tražim alibi za Duspu i za prvi gol. Obače, vtori gol i treti gol su pokazali i kačestvo iza Ritova. Su ispečelili tri točke mnogo važne za tehni. I ovaj mač je pokazao da mi za sljedeću sezonu moramo da se posilimo. Seriozno da se posilimo, da se ne slučaju takve ništate i da budemo ono što svički iskamo, a to je da trcimo prvo mesto i A-grupu. Spomenak se Duspa, to imate pretencije kam nije, ali? Ne, kazvam, ne tražim alibi i sam pejke ne mogu da kazvam da li je bila ili nije bila Duspa. Obače, pri 3-0 i sled vtorog evrogola i trete koje je Karva domakin, nema značenje da komentiram. Svičko je važno, sveki detalj. Obače, nismo bili na nivoju koje iskamo i to ne samo dnes. I kazvam zaradi tova i dnes mač je pokazao da moramo da se posilimo, da poveće kačestvo i poveće agresije i želanje, motivacija, jer така като днес за следващото сезону не смемо, ер ова сезона е била крачка назад за Локомотив. Следващото сезона мора да буде две крачки напред, заради това нам треба силен отбор. Няколко пъти вече казахте следващия сезон, казахте и целта, която ще бъде поставена пред Локомотив. Да разбираме ли, че вашето бъдеще категорично е свързано с Локомотив и през следващия сезон? Да, обаче те амбиции са същите. И од президент, и од мене, и од фенови. И заради това ударение на... И да повторим ударение на Танасет Позорец и на играчи за качество. Господин Додич, един малко по-неприятен въпрос, особено след последния кръг. Локомотив беше обвинен, айде да кажем, че не е играл в духа на фейерплей. А вашия коментар? Винаги има. Ми сме преди той загубе, загубили къщи от Радомира. И никой не е коментирал на тази начин. Разбира се, живим тук и Сърбия винаги след загубе има разни интриги. Обаче, ево и днеска е било тук доста младих играча и тази матч нам е послужил и за съжаление мало е младих играча изкористило шансу. И то е цел бил наш да за следващото първенство знамо на кого можемо да разчитамо, а на кой не. То е наш цел, други отбори имају своје циљеве, като днеска што е не се бар искао три точке заради оцелјавање. И до краја има да играмо и са Локо Горном и са ЦСК на 100%. За сажаление, аз искам тих процента, 100% да буде за следващото сезону повече него што е днес. Благодаря. Мерси.